Политическите скандали не спират. Почват се едни апартаменти от сутрин до вечер. Не остана човек, който да не разбрахме къде живее, къде му е адрес или къде е придобил някакви имоти. Било то с евросредства, било то с подставени лица. След два дни започва реално кампанията за евроизборите. Моето очакване беше, че политическите партии, партийните лидери ще обърнат внимание на перспективата за участие в Евросъюза, на изборите, кой какво предвижда за неговите кандидати и да спрем до тук с апартамент гейт, с пари, с проблеми и така нататък. Българинът обича да има собствено жилище, да има собствен апартамент. И явно покрай тази идея са по-чувствителни българите за това кой какъв апартамент има. Мисля, че тук ние сме задължени в определена степен на народните избранници да правим закони, които да не допускат неморалност в изпълнението на закона. Мисля, че пропуск е това, че може в сделките да се изповяда на данъчна основа, а не на пазарна цена, но закона го е предвидел. Като закона го разрешава, нормално е да го правят хората. Аз почти не познавам някой, който си продава автомобила на пазарна цена, а не на данъчна основа. Тоест, всички, които продават, купуват, са неморални в този смисъл. Но закона е над всичко. Закона определя правилата и би трябвало да имаме респект към закона. А това, кой с какви пари го е купил, как го е купил, е друг въпрос, който имаме орган, който се занимава с тези въпроси и най-добре е той да решава дали закона е изпълнен, дали парите за закупуване са законни и така нататък. Вие земеделците по време на кампания много си дигате цената. Говоря за всички земеделци, които сте пръснати по целия политически спектър. Едни при Бойко Борисов, други при Каракачанов, трети при най-малката парламентарна партия. Да, ние сме заедно с Воля. Така е, защото земеделците са втората партия в България на 119 години. Всяко трето семейство има някой, който в миналото е бил член на БЗНС, роднина. И затова всички партии след 90-та година първо се опитаха да разделят БЗНС на крилца, за да може всяка партия да има при себе си земеделци, защото това са честните хора. България, трудолюбивите хора, които са последователни, почтенни и партиите разчитат на техните гласове. Ама като видим статистиката, се вижда, че продукцията, всичко ни от Полша, Гърция и чат-пат България. За съжаление, в момента на българската суфра има 20% българско производство, 80% е вноса. Не говоря за зърнопроизводителите, ние сме водеща държава в това. Но животновъдството, овощарството, зеленчукопроизводството няма нищо общо с това, което беше в миналото. Защото първо няма вече напояване, второ няма работна ръка, няма кой да работи и затова ние ядем произведено в Гърция, Македония, Полша. Добре, искам да попитам, като гледате листата на БСП за България, как е подредена, съжалявате ли, че не сте там, защото виждате, че Станишев е на пето място. После излезе една на изпълнителното бюро, в която се оказа, че Станишев не е там. И в крайна сметка има ли бламиране и това, което каза госпожа Нинова, че тя няма да носи отговорност за изборите, а тя ще се носи от Националния съвет. Лидията на партията, на коалицията е нормално лидера да носи отговорност. Защото истина е, че има 2-3 промени в листата, която беше предложена на Националния съвет на БСП, но влязоха достойни хора, които съм убеден, че ще помогнат за по-доброто представяне на БСП за България от това, което като листа беше показано в началото. Също аз не приемам за нормално лидера на европейските социалисти, един от най-високо поставените политически лидери в света,
в Европа, да е извън тая листа, каквито и да са отношенията между сегашния и предишния лидер на БСП Сергей Станишев и Корнелия Нинова. Но това са вътрешни въпроси на БСП, аз не искам да се бъркам в тях. Доволен съм, че ние като земеделци се договорихме с Воля, участваме заедно на предстоящите евроизбори в една коалиция. Забравяме теми, господин Панчев, свързани с приватизацията, РМД-тата, Техноимпекс. Това е тема, по която аз наистина пред журналистите не говоря. Като потърпевши не говорите? Аз не съм потърпевш. Аз съм бил част от Техноимпекс. След това Техноимпекс има ново ръководство. Докато аз бях ръководител, аз нямах желание да стана собственик на Техноимпекс. Новото ръководство е решило да приватизира. Даже ако трябва да съм откровен, след като напуснах Техноимпекс, не съм влизал в сградата на Техноимпекс, така че даже не знам и доколко са изпълнени изискванията на договора, какво е бъдещето на Техноимпекс. Ама някой най-вероятно е довел Корнелия Нинова, защото тогава да извади тия пари на онова време. Вие сте информирани журналисти и знаете как се правеше приватизацията тогава, кой е помогнал. Така че нека този въпрос да го прескочим. Добре, последен въпрос. Първанов вчера казва в интервю, дайте само да мръднем малко, че госпожа Караянчева е в стихията си да открива изложби. Само да казва Първанов в едно интервю, човек доведе Корнелия Нинова от Иван Костов на Позитано, но не казва кой е този човек и че всъщност тя после е станала и замминистър на икономика. Истина е, че тя беше предвидена в листите за парламентарните избори 2005 година. После видях, че не е в листите, но като заместник министър на отбраната, аз бях тогава такъв, видях, че тя е заместник министър на икономиката. Значи, вероятно, или лидера Сергей Станишев, или министъра на икономиката тогава Румен Овчаров са решили този въпрос по този начин и от тогава тя започна да работи за БСП. Добре, ама това показва, че едно... Една кариера е търсила в политиката, да отиде от десните, да мине през БСП и сега да вземе лидерския пост. Това е партия столетница. При нея има сериозни традиции, в нея има утвърдени политически дейци, лидери. Щом така са решили те, ние сме друга партия, да не им се бъркаме. Добре, така... Все пак аз не съм с лошо отношение към партията като цяло, защото и БКП някога, и БСП имат големи успехи в развитието на България и в исторически план, в икономически план. Затова с добро гледам, макар че съм излязал от коалицията вече. Трябва някой ден да проговорите, защото истината ще е в услуга на много хора, а пък е хубаво да я споделите, защото когато истината се споделя, е добре да се знае всъщност как започват някои процеси в държавата. Така е и се радвам, че от време на време хора пишат мемуари и в тях научаваме истини, но в случая за мен е затворена страница. Както се казва, нищо не започва днес. Хубави великденски празници, да, здраве и късмет на вас, на колектива, в който работите. Между другото е гледана телевизия и аз я уважавам, защото сте по-различни и си позволявате да показвате нещата в тая светлина, в която заслужават да бъдат осветени. Добре, благодаря господин Панчев. Всичко добро. Спас Панчев в предаването Патерински лайф.